Екип от учени от БАН прави лекарство против рак от охлюви. С него учените участват в конкурса "Изобретател на годината", който се организира от Патентното ведомство. Учените взимат градински или морски охлюв, срязват му кръчето и оттам потича безцветна течност – хемолимфа. След като имаме тази хемолимфа, след това през различни апаратури и техники ние пречистваме, докато получим ето в този вид или в този вид вече чистият хемоцианин. Хемоцианинът е като хемоглобинът при хората, само че нашата кръв е червена, докато на охлюва синя. Хемоцианина предизвиква организма да продуцира антитела срещу туморните клетки. От друга страна, хемоцианинът се свързва към някои от протеините, които се намират на повърхността на туморната клетка. И така я разгражда. На първата снимка се вижда клетка с тумори, на втората без, след третиране с хемоцианин. Нито едно изобретение се създава за година-две, нито пък учените се създават за година-две. Екипът на професор Долашка работи върху лекарството от охлюви от години, заедно с учени от Германия, Италия и Белгия. За постиженията си екипът от учени е предложен за изобретател на годината в конкурса на Патентното ведомство.